Кърджали, затегнете колабите, курсът започва сега! Кърджали, затегнете коланите, курсът започва сега. Кърджали, всеки знае това име, с него страхът зад волана ще премине. Хиляди курсисти, хиляди съдби той превърна в шофьори, най-добрите, нали? Внимателно отношение, търпение от стомана, С него сигурен си от Пловдив до Дрангово и нататък в плана. инструктор номер едно, легенда зад волана. С инструктора точка книжката ти е джоба подбрана. Пътните знаци вече са ни ясни, правиш пътищата ни по-безопасни. Благодарим ти, майсторе, за опита голям. Ти си лидерът на пътя, Това го знам. Огромен опит и усмивка на лицето въдворява ред, учи ни на правилното място под небето. не спирай да обучаваш, не спирай да предаваш. Знанието ценност, което ни даряваш. От полигона до градското гъмжило, след шофирането е истинско мерило. Спри да бесиш! Решението е тук! Без нерви, без микове, без излишен звук.